Шок и ужас! Поискаха депортацията на Кристиано Роналдо от Саудитска Арабия. След като португалецът се хвана за половия орган след края на матча между Ал Насър и Ал Хилал, хиляди хора в страната пожелаха той да бъде депортиран заради поведението му, което е осъдително в тази страна. Популярният адвокат в Саудитска Арабия, Нувбин Ахмед, заяви в Твитър, че ще подаде жалба срещу португалеца в прокуратурата заради престъпление, свързано с публична непристойност. Според адвоката, подобно поведение е осъдително и спрямо законите в Саудитска Арабия. Ако чужденец направи подобно нещо, той трябва да бъде арестуван и депортиран незабавно. За момента все още официалните власти не са се изказали, но хиляди хора наистина поискаха Роналдо да бъде махнат от Саудитска Арабия. Би било много жалко това да се случи, а приказката на португалеца в Ориента ще завърши доста безславно.